Тези, които не знаят, Нели се върна от краткия си трип под Благоевград преди 3 часа. Чакай видео снима ли? Снима. Добре. И съм кофеинов овърдоз. Аз съм... не знам какво съм. Ти си ми. Аз съм ми, да. Виж Александър Невски. Рандомно. Показваме забележителността на София. В момента отиваме в любимата ми английска, любимата ни книжарница в София. Защото секонд-хенд книги е. Секонд-хенд британски книги. Ефтини. И не си пътеводителя на 3 части за 7 лева на английски. Да, не 4. Защото там има свободно място за башкатори и Нели иска да работи след книги на английски. Плюс това книжарницата се държи от двама рижи британци. Да, ами я придружава, защото е пичи, обича да ходи в книжарница и трябва да иде до банка, къде сега. Живота ни е изключително вълнуващ. Какво искаш, бе? Виж, там са жълти. Народното събрание. Да, Народното събрание, жълти павета и all that jazz. Това е пряк репортаж от Народното събрание, буквално 14 часа след изборно. Буби! Вие не ми снимайте си те. Буби! Ама снимайте мене. Because of reasons. Искам да бъде снимана на... И тук наблюдаваме един екземпляр ми в естествената му среда. Какво ще направи той? Какво ще направи той? Ще си навия ръкавите, защото е горещ. Вижте колко е вълнуващ живота на ми. I can't even. Виж, там има яки решетки. Има яки решетки. Това е бан. Да, но е яки решетки. За който не знае, това е бан. Книжарник. Да, ама това не е ли бан? Книжарница на бан. Да, ама щом това е книжарницата на бан, това би трябвало да е бан. Тук виждате някакви хора. В естествената и среда, Народното събрание. Виж ме как ми е гримо. Това е кончето там. София, Копелета, вау, взиви ми се свят. Къде отиваме, не? Снимаме. Докато не ни свърши батерия. Общо взето. Май аутфит днес е много читест. Виж, имам такова. Това не е порно, повтарям, това не е порно. Къде видя порно? Няма порно никъде. Какво снимаш по буса? Читачка. Съюзлите ти, служебен абонамент. Значи, ако не сте били в София... Добре. Добре. Пада стъкла. Аре да пресечем неправилно. Адреналин мафък. Живота ми е... Правилно по жълтите павета, защото не се карат читачи. се кара тя някакво. Живота ми е толкова... Ветровит. Живота ми е толкова вълнуващ, че... Даже ни правят забележка да минем от другата страна. Българското знаме. Ветрове! Гонят ме каракунджули страшно. Вижте грозното лого на МТЛ. Ей там. Да. Не ли бива кипо? Ели какво решиш? Фуфуса. И да, спирам видеото тук, понеже батерията ми отива на майната си и видеото ще бъде спрямо. То е. Кажи бай. Бай!